Добро утро. Този уикенд сте с мен за първи влог в живота. Ще видим какво ще се опитам да направя. Но ще има много снимки, така че даже ставам, защото трябва да се обкъпя и в 11 часа да съм в студиото на Anomaly. Не е най-добрия ъгъл, но ще трябва да си оптимизирам пространството, ако искам да снимам и да хващам от хубави ъгли. Сега глася се за снимки. Ще снимам с един нов фотограф, с който не съм снимала до сега. Запазил е студиото на Anomaly. И в 11 часа сме се разбрали да сме там. След това отивам на йога. И след това отивам при моята приятелка да снимаме малко контент за Instagram, малко контент за техния сайт. И очевидно не мога да правя две неща. Да говоря и да си правя рутината. Така. Добре. Слънцезащита. Нищо, че навънка вали сняг. Няма значение. Това ми е първият влог ever. Нямам представа какво ще се получи. Дали защо ще се получи и ще види бял свят. Но преди около 3 седмици, 2 седмици си взех камера. Надявам се качеството да е по-добро. Специално заради това я взех. И ще пробвам да направя нещо. И да се направя YouTube канал, защото от 2 години го обмислям. Но така и не стигам до това нещо, защото смятам, че живота ми не е толкова интересен. За да имам материал да снимам контент, който да бъде интересен на вас. Но всички така са почнали. И вече няколко човек се опитаха да ме нахъсат да го почна това нещо. И да пробвам, защото ако не пробваш, няма как да знаеш. Ето, пробвам. Сега ще се гримирам. Набързо ще си изсуша косата, да съм готова и заминаваме. Това ми е грима. Аз съм с мигли, така че няма да слагам нищо на очите. И червилото ще го запазя за по-нататък, тъй като снимките са от 11. До тогава със сигурност ще го разваля, защото искам да пия кафе. Много ми харесва, когато съм с мигли, че съм точно за 5 минути готова. Когато не ходя на снимки, си слагам само BB крем, слънцезащита и точно за 30 секунди съм готова. Идва ред на косата. Така, нещо, което слагам на косата си. Този продукт на Redken е маска, която е без отмиване, но на мен много ми отежнява косата. И за това затова смесвам с ето това на Brave New Hair. Слагам на двете по малко. Но като цяло, може би за
маска за коса без отмиване, продукт, какъвто и да било той. Крема на Миаманте много ми харесва, много е икономичен и много добре се отразяваше на косата ми, но ми свърши. Та сега пробваме и нови продукти. Просто трябва да слагате много малко количество, защото от някой... Аз изобщо не бях доволна от продукта на Миаманте в началото, докато не разбрах как точно се нанася. След това се влюбих в него, но бях готова да го изхвърля. Така че просто трябва да знаете кой продукт как се нанася. Айде, започваме. Аз се суша с косата надолу, така че направо ще спра за сега камерата, тъй като няма да може да ме виждате. Така, готова съм с сушенето. Времето ми много накъся и трябва малко да се забързам, защото трябва да стигна и до Еконт преди снимките, тъй като след това ще затворят и няма да имам време. Сега, не е за хора с слаби сърца, но на мен супер много ми пада косата. Да, имам коса върху главата си, но мега много ми пада. И това е една от причините, поради които трябва да стигна до Еконт, тъй като съм си поръчала да пробвам едни серуми за коса, за да видя как ще се отразят на косопада, който имам, който е вече перманентен, не е сезонен. От 3-4 години ми пада толкова много косата. И да се надяваме да помогне. Така, включвам пресата, навивам си малко краища на косата и изчезвам, защото навън вали, имам 10 минути поне да си размразя колата и трябва в 11 часа да съм в студиото, а сега е 10:10. Между другото, докато съм се сетила да ви кажа, почти съм готова. Така. Какво ще ви казвам? Аз не знам. Значи има много момичета, които си мислят, че като си режат косата на всеки 2-3 месеца и си режат връхчетата, тя расте повече. Аз съм тук, за да разбия този мит. Така, помислете логично. Откъде расте косата ви? Косата ви не расте от края. Косата ви расте от скалпа. Значи, за да расте по-бързо и да става по-дълга, вие трябва да подхранвате скалпа и да помагате на скалпа. Да масажирате, да слагате различни масла и така нататък, да си правите маски. Не да я режете на всеки 3 месеца. Моята коса... Да, как да ви покажа? Че моята коса е до кръста. Ето я. До тук. И не е рязана от... почти една година, може би, не знам. Единственото лошо, което аз правя, като се опитвам да го избягвам, за снимки няма как. Аз доста често съм на снимки, е да я горя с преса, защото няма да изглежда добре. Но в ежедневието си аз я изсушавам и я оставям така. Единственото изгоряло и нацъфтяло са краищата. И затова ги режете. Но вие всеки месец тя порасва с 3-4 см и вие отивате и отрязвате 3 см от нея. Няма абсолютно никаква логика. Слагайте си масла на косата. Ето, примерно, аз използвам това на Maracuno Oil. Фокусирай. Това е едното, което използвам. Другото са тези течни кристали на Ловрен. Не знам дали се вижда, да му се вижда, че са прозрачни. Да, в смисъл, той е някакъв страхотен мит и фризьорките също го казват постоянно, за да може да ходите и да им давате по 50 лева на всеки 2 месеца. Не е така. В смисъл, пазете си косата. Пазете си косата, грижете се за скалпа и се грижете за краищата. И слагайте и кристали, слагайте и винаги термозащита. Защото е това непрекъснато горене на косата. Тя не уврежда пресата тук толкова, колкото в краищата, защото в краищата косата е по-суха. Така. Аз съм готова. Слагам си
масло от Moroccan Oil. Стопляме го първо. И след това минаваме. Трябва да си измисля друга позиция на камерата, защото тази не е най-оптималната. И така. Мисля, че съм готова. И сега отивам да размразя косата. Не. Колата. Така, имам и това, между другото, мирише божествено. Не знам дали фокусира. И ще си пръсна малко и от него. Мирише на... Тук ще изляза от баня, човек. На свежичко. И... така. Чакаме още 5 минутки колата да се размрази. Изчистихме я. Просто любимия ми сезон. Направо нямам търпение този сняг, зима и всичко това да спре. И потегляме към Екон и Спиди да се взема пратката и заминаваме към студиото на Анове. Тук гласим сета за снимките. Тук съм си нагласила общо взето неща, с които ще снимаме. И ще видим какво ще направим, като ще се опита да заснема част от процеса. Кажи здрасти! Здрасти! Coisa mais bonita é você, assim, porque Много повече тича. Това правиш. Много по-комфортно се чува. Да. Казвай. Свършихме с снимките. Мисля, че се получиха доста готино. Скоро ще покажа, когато имам кадри. И сега бързам към залата, защото естествено пак закъснявам. Ще съм на ръба. Но да, хубавото е, че няма трафик, но още е, че всички червени светофари са решили да ме хванат днес. И то обикновено винаги така става, когато бързам. Супер! И ще пробваме да снимаме. Здравейте! Може с по-хубаво качество. Ами, сега се надявам се, още не съм го пробвала. Всъщност снимаш ли влогове или си само... Не. Той сега само... ще го... това е ново начинание за годината. Ще видим изобщо дали ще потръгне начинанието ми. Да си е проба грешка. Общо взето, да. Тук е глачина. Много седяхме се на това, обаче не мога да се обзема. Само че... Поли, здравей! Не снимаш. Снимам. Имаме камера, ли? Главно действащо лице в влога. Да, усещам го. Този край тук ще има. Ани, всъщност видяхме се на... Преди много. Ще ги разделят вече.
маркировката свърши. Също и батерията на апарата ми, така че снимам телефона. Отивам към колата и отивам вече при моята приятелка, за да си снимаме другите неща. Просто времето е перфектно. По-хубаво не може да бъде днес. Юху! Здравей! Оле, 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 оле! Оле, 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 оле! О, голяма радост! Мишка ми е приготвила обяд. За влога ти ли? Да. So sweet. Сега ще папкаме и под надзора на Бостън. И после почваме с снимките. Видео на гравирани продукти е готово. Сега направих видео. Бостън. Само. Някъде с небосвода. Не гледаш камерата, като погледна камерата. Те ли? Да. О, извинявай. Гледаш някъде. Ама аз ще толкова влизам в роля, че просто забравям, че има камера. Това е истински талант. Ние сме в магазина, защото гладняхме. Приключихме за днес с снимките и ще се прибираме да си готвим. Така. Ние се прибрахме, ще си правим вечеря. Или по-скоро ще ми правят вечеря. Чакам, че? Малко подпалих едната дръжка. Добре, не се знае дали ще ми направят вечеря, но отидохме до Фантастико. Взехме си кайма, сосче за паста и ще си правим спагети болонези. Ще си теглим едно филмче и ще гледаме. Чудесна картина ви показах. Тук що някакви черва показаха там. Добре. И да. Обикновено, когато съм на гости при Ивка, тя ми готви, аз я гледам. Това е. Саша белиш ти. Сега казала съм, че ще нарежа лука, защото ако някой не знае, ако носите лещи и режете лук, няма да плачете. В смисъл, лука явно не може да проникне през лещите и не ви дразни очите. Да го знаете как си. И така, отивам да помагам. Ще режеш ли наистина? Да, дай ми на мен да режа. Хайде, чукото сега да варя. Той чесан ли? Не, окей. Просто е мъниче. Това? Да. Нали? Той чесан. Не бе. Чесън е. И това май е чесън. Не съм сигурна. Това е лук. Да. Това е лук. Това е чесан. Бери да служи малко чесън. Чухте ли? Иска да му отробиш чесан. Аз свърших моята част да нарежа лука и моркова. И ще си сложим каймичка. И я кажи как миришело? Много ароматно, защото е изготвено с любов. Точно така. Защото ние много се обичаме и си готвим с любов. Ето, дай да покажем тук. Вижте колко цветничко, ароматничко, ако може да усетите, ама не може. Не става много. Аз не съм бързикам. Малко червено да те чувам на сложи. Или не съм пипер, забравихме да купим и тръгна да си кажам, нямаме червен пипер, трябва да чуем да купим и се разсеях. Нямаме червен пипер. Не, няма. Между другото, само да кажа, тъй като отдавна търся две книги. Едната е на Грант Кардон "Продай или ще продадат", която не мога да намеря никъде, но поне казаха, че ще има още едно издание. И "Свръхестественият човек" на Джо Диспенза.
То си я купих от Orange в Фантастико на Симеонов. Манджичка, мезенци. Айде, на здраве. Обаче спагети стане много добре. Нали? Мале! Аз ти казах, че миришеше на любов. Ти, мамо, не може да ни си навсякъде. Той вече. Какво ще правим? Те. То е Movie Night с Винци. И така приключва днешния ден. Нали, Бостън? Утре пак. Sorry. Oh, I've embarrassed you. No. Please. Добро утро на всички. Правим си баничка. Ние си правим баничка. И къде ми прави баничка? Не ми инстаграма. Айде, моля, тук толкова видеа съм снимала, че... Еми даде, ма сега виж колко е разходено. Нищо, това е живота. В смисъл, ако си мислите, че всичко е инстаграмабъл, винаги ние в мивката има чини, разбира се, винаги всяка мивка има чини. В момента се възмущаваме, че тук пише, че валенцата трябва да се направи с цяла чаша олио. Нали така? Да. Добре. Двете ни сме в погледен вид, но... Ние ходихме на дискотека с нощи. Дискотека в леглото. С Бостън. Бостън! Мами, ти как се чувстваш тази сутрин? Аналичал се? Той чака да яде баница. Той. Да. Това е боли, да обменим опит. Сега някой се замисли той как прави баниците. Часът е 9:20. Ние трябва на дискотека с нощи заради ти така. Ние слушайте. Не сме били никъде. Просто вече сме стари. Да, часът е 9:20. Тя прави баница. Аз трябва да се оправя. Имаме да снимаме. Навън времето се оправи. Супер слънчево е. Така че ще имаме хубава светлина за снимки днес. Баничката ни е готова. Ще направим пак? Не искам да съм бавно. Дай да снимам снимки. Кой ще снимаме твоите неща? Приключихме с снимките за днес. Не сме много сигурни какво сме направили. И отиваме при една приятелка да я видим, да си поиграем с нейния маник. И да си прибирам да обработвам, защото имам да обработвам 15 000 неща и включително този блог. Така че късмет на мен. Денвър! Оли! Денвър! Спокойно, спокойно. Още сега. Значи ти ако не го снимам за влог, не знам какво ще снимам. Ежедневието ни. Абсолютно, да. Ти трябваше кучета за фото така, бойни, какво да направим? Айде малко. Хера! Тук домакинята ме е почерпила с тортичка, кафенци, реклама на Jim Beam. Купе си тия чаши, с какво трябва да песа? Да, ще му различни свечки. На центъра ми бяха при няколко места по-страни. Точно зад нас не станяват тия. Вижда се идеално. Значи ни бяхме на седми. Вижда се чудесно. И тая, дали настанява ни седми. Но аз съм платила и съм скупила билет за централно място. Аз не искам да бъда в страни, искам да бъда в центъра. Вече съм си вкъщи и това реално е краят на влога. Като се замисля, този влог нямаше начало, тъй като трябваше да кажа добре дошли в моя канал, но аз съм инфлуенсър от AliExpress, явно ще бъда и ютубър от AliExpress, така че това беше. Надявам се, че ви е било приятно да го гледате. Който не ме следва в Instagram, ще си го оставя някъде тук.
И така. Чао и до нови срещи!